родят много дечица и много да ви радват. Уважаеми приятели, позволете ми от мое име, от името на моето семейство, от името на колегите от Общинска администрация, разбира се от Общинския съвет, най-напред да поздравим младото семейство Наталия и Трайчо Гаджев. Да им пожелаем много здраве, много любов, много семейно щастие. Но, уважаеми приятели, най-важното е да им пожелаем да продължат традициите на семейство Гаджеви, да запазят рода, родствеността, да приемат всичко това, което бай Трайчо е оставил на Борито и Борито ще предаде на тях младите. Аз се надявам, че те ще го направят и за тяхните деца. Мило младо семейство, бъдете здрави и от Господ благословени. Боре, от днес нататък в твоята къща ти имаш още една дъщеря. Сигурен съм, че ще я приемеш като твоя лична, ще се грижиш за нея, за Трайчо, за всички тях. На вас ви желая много здраве, да продължавате да се държите така единно, както бащата ти го е повелил, да го предадеш, разбира се, на тях. На всички гости желая много настроение, много здраве, бъдете благословени. Весел празник! Благодарим ти, кмете, пак от сърце. Сега, кумовете! Айде, куме! Приготви ли пачката?